Веднага, господине. Сепа има странно чувство за хумор. Всичките идват от къщата, която ги прави луди. Къщата, която ги прави луди? Да, сега трябва да отидете там, такава е следващото ви изпитание. И какво трябва да правим там? Много просто. Само трябва да си вземете един пропуск. А това значи само една административна формалност. Точно така, една формалност. Трябва да си поискате пропуск А-38. Хайде, Обелиск. Какво желаете? Бихме искали пропуск А-38. За галерата ли се записвате или бъркате нещо? Обадете се на коменданта долу на пристанището. Какво? Защо? Никакви галерии. Искаме само пропуск А-38. Пристанището е долу в ниското. На нас пристанища ни интересуват. Ние искаме само пропуск А-38. Я се дръж прилично. Най-добре да се обърнете към гише номер 1. Коридора вляво, втората врата вдясно. Изчезвай, махай се. Втората врата дясно. Така каза. Но вдясно няма врати. Може би се е заблудил. Нека да попитаме тук. Що влизате без да чукате, бе? Ние търсиме гише номер 1. Първо провери в скицата на 6-ти етаж и тогава безпокой хората. Затвори вратата. Безобразие. Карай нататък, госпожице. Боже, колко много стълби. Давай да вървиме. Тук ли не? Само на 4-тия, трябва да отидем на 6-тия. Ето го плана, сега да видим. Гише 1 се намира на партера, коридора вдясно. Какво желаете? Необходим ни е пропуск А-38. О, нещо сте сбъркали. Опитайте на гише 2. Това до вас ли е? Не, това е гише 8. Не мога да ви кажа къде е гише 2. Търси гише 2. Вече ви казах, че трябва да се обърнете към коменданта. Коменданта не ме интересува. Но, господа, тук има хора, които работят. Какво всъщност желаят тези господа? Изобщо не мога да ги разбера, господин Перфект. Отначало искат едно нещо, след това пак същото. Но ние търсиме гише номер 2. Гише 2? Да видим къде се премести всъщност. Когато го видях за последен път, беше, чакайте да помисля, на 3-тия етаж, коридор Б, 6-ти вход, господин Перфект. Ето, разбрахте, господа. По-добре. Никъде няма да бъдете обслужени. Най-после разбрахме. Цялата работа е много съмнителна.
Представяш ли си, той наистина купил целият плат от този финикийски търговец, за да й обзаведе спалнята. Тя е способна да налепи с тапети върху мрамора. Напълно възможно, тя винаги имала странни идеи. При това няма пари да си купи даже един роб. Госпожица, извинете. Тя каза, че има нужда от роб, защото обича сама да води домакинството. Госпожице, виждате, че съм заета. Докъде бях стигнала? До ситуацията с съпруги. Точно така. Знаеш, че той има фирма за виадукти. Госпожице, не можете ли да почакате да ви дойде редът? Какво желаете? Пропуск А-38. Имате ли син-формуляр? Син-формуляр? Не. Как смятате тогава да получите пропуска? А откъде мога да получа син-формуляр? От гише номер 1. Не може да бъде. Какво иска да ти кажа? Виадуктът бил твой? Построен и при първия пол на авиаторя тряс. Паднал ли? Останали се само развалини. Колежката е на обяд. Попитайте на гише 35. Започва да ми омръзва с вашето пристанище. С този формуляр трябва да поръчате розов формуляр. Защо пък розов? Без розов формуляр няма да получите пропуск. Гише 12, етаж Б, коридор Т. За жълтия формуляр гише 7, 5 етаж, стълби К, коридор Г. Зеления формуляр гише 14, първи етаж. Светло кафя формуляр гише 56, 6 етаж. Стига вече! Formularscheide 28, zweites Stockwerk, Stiege 5, Korridor S. Basta! Крутовей! От тук няма да излезем, Астрикс. Тук няма да помогне даже и вълшебното питие. Ще загубим и последния остатък от разсъдъка си. И дума да не става. Ти имаш право, вълшебното питие няма да помогне. Аз имам друга идея. Ще ги победим с собствените им оръжия. Ти само гледай. Тук ли трябва да питаме за пропуск А-39? Искате да кажете тире 38? Не, за пропуск А-. Не, става дума точно за тире 39. Обявен с новото циркулярно писмо Б-56. Новото писмо 56? Почакайте. Ти чувала ли си нещо за писмо 56? Писмо 56. Относно пропуск А-39. Не съм чувала. Мисля, че трябва да попитате в координационния отдел. Струва ми се, че това беше на третия етаж. Стълба коридор К. Не, мисля, че сега е на втория етаж. Стълба А. Отиваме ли? С удоволствие. Циркулярно 56 относно пропуск 39? Да. Не, вероятно отдела за съобщението е пропуснал да ни осведоми. Попитайте на партера, коридор И. Циркулярно писмо? Да попитаме началника на отдела за недвижими съотношения. А къде е той сега? Трябва да каже портиерът. Вие продължавайте, госпожице. Warum hat denn keiner den Chef? Da müssen doch wegen uns Тишина, тишина, моля, тишина, хора. Кажете ми, моля... Какво, моля ви си искате? Само пропуск за А38. Ето пропуска. Сега изчезвайте. Ние тук имаме по-важни работи.